Свършено да го виждам. Да, да, свършено да го виждам. И гледам, че някои от тях са 100% платени. Решението на комисията, защото то ми е официално. След това имам едно червено, в което искат да ми платят или 700 хиляди. Може ли да се обади някой на АПИ, пък да ги задължат, да ми приемат фактурата, да ми направят задължение?